Добър вечер! Тази нощ на северо-западна България се очакват интензивни и значителни валежи с грамотевични бури. През деня над Западна и Централна България отново се очаква дъжд, придружен от грамотевици. В източната част на страната ще преобладава слънчево време. Максималните температури ще са между 25 и 33 градуса. Атмосферното налягане ще остане по-ниско от средното за месеца. Край морето ще преобладава слънчево време. Повече облаци ще има по южното крайбрежие, където е възможно да превали. Ще духа умерен вятър. Над масивите от Западна и Централна България отново ще се развива купесто дъждовна облачност, краткотрайни валежи и грамотевични бури. Ще бъде ветровито. Над западните и централните райони от Балканския полуостров ще има краткотрайни валежи и грамотевици, докато над източните и крайните южни райони ще се задържи слънчево и горещо. Краткотраен дъжд ще превали на отделни места във Франция. Над Великобритания ще бъде облачно и дъждовно. Над по-голямата част от Централна Европа ще има краткотрайни валежи. Над източната половина от континента ще бъде слънчево. У нас през почивните дни ще бъде предимно слънчево. В събота само на отделни места в източна България ще превали краткотраен дъжд. Температурите ще се повишават. В началото на следващата седмица ще бъде слънчево и горещо, с максимални температури между 31 и 36 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!